Вие сте с BeLife, аз съм Медо, здравейте. До мен е очарователната и ослепителна Ивайла Бакалова. Здравей, Ивайла. Здравей. Благодаря ти първо за комплимента. Моля, съвсем искрено, кажи, интересуваш ли се първо от светски новини, от светски клюки? Силно казано да се интересувам, но живота е такъв, че няма как без това. И понякога чета, гледам. Успя ли да се разочароваш от родните журналисти? Не, силно казано да се разочаровам, защото това е работата на журналистите, да търсят жълтините, пикантерите. Понякога минават те в някаква граница, която не е много приятна, но аз го приемам нормално. Това е работа. Това е работа и аз не смятам, че има нещо насочено срещу българските звезди или срещу някой. Просто журналистиката понякога е това. Кажи сега, какво се случва около теб? Как си ти? Как е твоя личен живот? Добре съм, благодаря ти и всичко е нормално. Всичко е нормално, щастлива съм, спокойна. Силно желаеш още едно дете. Това така ли или отново е въображение на колегите? Малко е преувеличено. Попитаха ме дали бих имала второ дете. Казах да, че бих имала второ дете. Силно да желая. Според мен нещата се случват. Никога не съм си поставила за цел нещо. Оставям на съдбата да ми покаже. Бих се радвала, ако имам второ дете, но не ми е изобщо някаква цел. А кое ти е цел сега? В момента работя много. Имам консултантска компания, която се занимава с по-големи сделки. Това е за сега. За сега искам работата ми да ми върви, всички хора около мене да са усмихнати, щастливи. Не ми е цел в момента семейство, брак, деца. А защо се отдръпна от светския живот? Не съм се отдръпнала, просто дойде време, в което имам различни приоритети. Семейството ми, детето ми, работата ми. Просто смятам, че времето, когато аз бях мис България, беше доста отдавна. Това са 12 години. Все още се занимавам с някакви благотворителни кампании и акции, но не смятам, че трябва да съм на всяко събитие, защото има нови лица, нови хора. Нека да дадем път на по-младите. Да, не смяташ ли, че към днешна дата родния хайлайф се напълни с кофти хора, с хора без достоинство, хора, които опоръчават нещата, заменят ценностите и превърнаха нещата в един буклук, колкото и крайно да звучи? Не си ли избираме ние хайлайфа? Ние си го избираме, да. Това какво ти говори? Това ми говори, че просто има в нас. Ценностната система на хората се променя, не само на звездите на хайлайфа. Просто според мен много важни неща остават на заден план и неща като силикон, гримове и дрехи, скъпи бижута са на преден план в родния хайлайф, което не е много похвално. Известен не е човек, който е направил нещо добро, известен е човек, който се е показал гол, което според мен не говори добре за хората, които избират хайлайф, а това сме ние. Как виждаш новите плеймейтки, миски, мис силикон, мис дупе, мис естествен бюст и какви ли още неизмислени конкурси? Аз не искам да съдя хората. Всеки прави това, което смята за добре. Всеки знае защо го прави. Смятам, че конкурсите за красота отдавна не са това, което бяха. И го казвам с истинско съжаление за това. Смятам, че на младите момичета им се внуши, че това да спечелиш конкурс за красота ще промени живота и ще те направи много богат, известен и много щастлив. Много от самите тях вече знаят, че това не е така. Напротив, много от тях според мен са доста нещастни, тъжни и си плачат сами в домовете. За съжаление, по някакъв начин, може би и медиите внушиха, че това да си известен по какъвто и да е начин, защото е важно с какво си известен, всъщност ще ти сбъдне мечтите, което не е така.
Което не е така. Много работа се иска, за да се задържиш дълго време, да си известен с позитивни неща, хората да те обичат и да не ти се присмиват зад гърба. Винаги ще има хора, които ще критикуват и няма да те харесват, но е важно нещата, които правиш по някакъв начин да остават някаква следа и да помагаш на хората. По някакъв начин на нещата, които правиш, да променя нечия съдба. Изключително мъдро говориш. Често ли си говорите обаче с твоята сестра Божидара Бакалова? Много често си говориме. Божидара е моята по-добра половинка. Аз се обожавам. Говорим си по 15-20 пъти на ден минимум. Божидара е изключително специален човек и виждам как лека по лека се случва. Хората се събуждат и са много по-отворени за добрите неща в живота си. Божидара е много специален човек. Много я обичам и съм щастлива, че я имам до себе си. България има нужда от хора като Божидара Бакалова. Да, огромна. Накрая 2 въпроса съвсем бързо. С Петко Димитров сте само приятели, надявам се. Да, винаги сме били само приятели. Един от много близките ми приятели, да. Питам те в предвид това, което си изписа, че имате нещо повече от приятелство. Се е писало това. Преди няколко месеца. Така ли? Тогава ние дори се свързахме с него, той отрече тази информация. Винаги сме били само приятели. Никога не сме имали дори начало на някакъв флирт, ако това ви интересува. Винаги сме били само приятели. Аз го обичам като приятел и се радвам за неговите успехи. Когато има нужда от съвет, винаги се търсиме и така, само приятели сме. С Азис продължавате приятелство? Да, няма за какво да се скараме с Азис. Винаги сме били приятели и ще бъдеме. За какво мечтаеш? Мечтая за едно по-добро бъдеще за семейството ми, за детето ми и за всички хора в България.